Хора, вие сте отново с Илко Билко. Искам нещо да ви кажа. Нищо. Днеска се играме на нова игра. Никаква игра няма играем, пак се пробваме нещо друго. Да, ти си имам вид. Днеска се пробваме драконов, изчакай, драконов плод. Е такъв. Да, не е бял, и лав. Така. Така. Да. 3, 2, 1. Лайк. Абонат. И това има вкус на диня с много вода. Малко презряла, но това поне има вкус, за разлика от боливата и круша. Това наистина много ми харесва. Мендуваме ви. И тук, както винаги, ще отворим едно нещо. Един сайт, ChatGPT. Кой го знае това? И сега ще ви кажа как да си изрежем драконовия плод. Нали? Първо, измивате плода, сплаквате го под студена вода, за да премахнете прах или остатъци. След това, отрежете двата края с нож. Отрежи горната и долната част на плода половин или 1 см, за да имаш стабилна основа за обелването. После, разрежи кората, разрежи плода на дължина на 2 половини или на четвъртини, в зависимост от големината му. Отдели кората, можеш просто да издърпаш кората с ръце. Тя се отделя лесно от местната част. Ако искаш, можеш да използваш лъжица, за да издържиш вътрешностите, особено ако плодовете са много сочни. След това, нарежи и яш, местната част на купчета или филийки. Може директно да се яде, може да го добавиш в салати, в смучета или десерти. Да, това е. 2 минути видео, много късно. Много малко. Чакаме докато стане 3 минути. Къде се оказаха тук някакви драконови плотове? Не! Тук някакви драконови плотове се ловят! Не! Се окапал пред... драконови плоти! Чао! Драконови плоти за вас заводят.